Моето пътешествие в Чиби започна през 2021 година. Първата ми среща беше с Елена от HR екипа и още тогава усетих позитивна енергия. Всичко се потвърди, когато ме поканиха на пробен ден. Химията, отношението ни подсказаха, че трябва да работим заедно. Свободата, с която разполагат всички наши служители, колегите, атмосферата и възможността за развитие. Стратегията е проста, професионален поглед, интуиция и личностни качества. Винаги съм предпочитал инвестицията в млади кадри, които споделят общи ценности и интереси и са жадни за нови знания и развитие. Това да си рекрутър изисква непрестанни комуникационни умения от телефонния разговор до интервюто и разбира се финалната оферта. Немалко пъти умението ми да предразполагам кандидатите в напълно естествен разговор ми е помагало в финалните преговори и всичко това ми отвори една нова врата за развитие, за която ще разкажа след малко. Стабилизирането на техническите екипи и намирането на програмисти еднорози, както обичаме да ги наричаме, си беше предизвикателно. Преди да дойда в Чиби съм правил много малко IT подбор, но тук с помощта на тим лидовете натрупах много технически знания и с нашите взаимни усилия в избирането на правилни профили за 2 години се разраснахме от 12 до близо 30 души. Откроява ни това, че сме напълно независимо гейминг студио и правим всичко под нашия покрив. Преди малко споменах за свободата, с която разполагат всички наши екипи. Още от телефонното интервю се опитвам да пресъздам цялата енергия и атмосфера в компанията. Отскоро ми бе предложено да участвам в бизнес развитието на компанията и търсенето на потенциални партньори. Благодарен съм за тази възможност, защото ми отваря една нова крачка в моята кариерна стълба. И въпреки, че е на доста различно ниво, има много идентични аспекти с търсенето на таланти, от комуникацията до емпатията и от това да разбереш от какво имат нужда двете страни.